Здравейте, приятели! Отново съм Язе. Язе, де, нали ме познават? Отново съм аз, Емо Каменов. Здравейте, мили мои абонати, приятели, последователи. Нали сте последвали канала? Следвахте ли го? Последвали сте го, нали? Последвали сте канала, що играте за 200 000 стотинки, да не забравите. На 200 000 абонат, 200 000 стотинки. Така че днеска какво ще правим, сега ще ви кажем какво ще правим, понеже имаше много запитвания, изключително много запитвания за това Жоро Игнатов. Жоро Игнатов. Айде да направим една серия за Жоро Игнатов. А, чичи. Да направим. Сабина Кръстопътче ще я кажа. Че направи Жоро Игнатов и неговите откачени истории. Това на Жоро Игнатов е за най-смешните клипове на България. Такива хора там, това по улицата не мога срещнеш. Това са само специални хора, само Жоро Игнатов мога ги открия. Той ги надушва. У София ги надушва тарна. Що кашлям? Спираме видеото. Аз тук кашлям, като не пушим цигари. И отново да благодаря нашите приятели от Automart, да са ни живи и здрави за подкрепата. За някой, ако му трябва кола, мускулеста или каквато и да била кола, луксозна и не чак толкова луксозна, нашите приятели от Automart ги доставят от САЩ и Америка. Има някои с забележки, но всичко се оправя. Така че свържете се с тях. Automart BG. Най-добрите, защото цените са им добри, а логистиката им е добра. Всичко е проверено от техни хора, така че нищо не е незаконно, всичко е много добре изпипано, така че ако ви трябва наистина кола от Америка и Канада, това са вашите хора, приятели, Automart. Благодаря ви, че сте наши приятели и че ни помагате. Automart BG. Така да започваме с Жоро. Игнатов е легенда. С легендата Жоро Игнатов и... Как беше? Вечер ще ви идва. Ах, идва ме да идва съдби човек! За тебе е спор, бе, момче! Що не идва съдби на кръстопът? Съдби на кръстопът. Абе, знаеш какво? Един въпрос към вас, приятели, в коментарите. Искате ли да коментираме съдби на кръстопът? Да ги усереме малко. Примерно някакви компилации. Ако искате, кажете, ще го направим и това. Добре, можем да направим всичко, чичи. Всичко ли бе? Всичко можем да направим. Ей, а моли си снимаме тогава. Не можем. Не можем, защото ще ни го спрат от YouTube, нали? YouTube няма да. Добре, няма ли такава специална платформа за такива порно работи? Имаме. Коя? OnlyFans? Ще направим OnlyFans. А какво ще рекламираме OnlyFans? Краката си, чорапите си, газот, татуировките. Я имам много татуировки, я показвам. Друго, какво се рекламира OnlyFans? Уя! Значи, може и това да направим. Вече сме професионалисти, защото OnlyFans, доколкото знам, май трябва да имаш един човек, който да ти прави всички тия работи, що сам не мога да се справиш. Бако, я няма да ти снимам уя. Бако! Ако трябва изкарваме пари от OnlyFans и OnlyFans, че снимаме. Е, давал съм му майките. Тук ще трябва да сложиш кучета. Хайде, приятели, почваме с Жоро Игнатов и съдебе. Защо те ми идва това, бе? Защо захапахме тия съд? Значи трябва да го направим. И съдби... И... Пак съд... Гледай колко съм... Емилия, оправи се. Съдебен спор и Жоро Игнатов. Айде. Тук ще бъде нещо невероятно. 100%. Приятно гледане. Ще те прибя. То е нашия край. Ако изкочаш, ще прибя. То е от врачанския край. Бръщи. То... О, то съм го гледал. То съм... То от нашия край. Тикам толкова. Не, некъде мездра. Ще пуща музика и ще ти... Ще те прибя. Значи, кам ти, тия са от нашия край. Само така се псува и се приказва... Гледай, изкара уредбата на прозорец. И е само псуване. И летение на бой, гледай. Успокойте се. Ей, ще прибя. Това вече го разбрах. Те ни хвърляте камъни. Ма ни фръга камъни. Ни фръга камъни, човек. Това са ненормалници, пиандурници, пропаднали тия. Това само пиене, гледай. Дволитровки бири, яденен ги не трябва. Прескочи и става мут, пиян съм. Чули? На обед, гледай го, на обед. Човек, това... Дай да мана то. Но тази тема толкова много ви вълнува. Казвам ти, това е откачена работа. Тия са болни мозъци. Там по тия сели у нашия край. Това е 100% у нашия край, до северо-запада. И по-точно некъде Мездренския или Врачански край. Некое село Мездренско или Врачанско. Ни прикат. Я ще прекина, ще пребия. Я ще ти отки на главата и ще прескочи оградата, че съм се напил 12 часа на обед. Това само там. Тия, от тия села нищо не става от тях. Тия са само пияници. Днеска трябва да изкарат 20 лева. На него трябва 20 лева точно. 20 лева. Чият некъде ще прекопат нещо, ще отрежат дръва, ще нацепат, ще вземат 40 лева. И с тия 40 лева ще купат две кутии цигари, що
защото пушат. И они пушат скъпи цигари. Ние не пушат цигари от 3 лева. Пушат цигари от 6 лева. Разбираш, от скъпите, от 6,50. И отиват у магазина и купуват 4 дволитровки бира. А он ракия си имал дом, защото това са вари. Къде ще дава пари он за ракия? Ти не нормален ли си? Другото, което и купуват от най-ефтиния салам. Най-ефтиния салам там 3-4 лева. Сещи се. Турат го на скарата, а се пече. Леп. У градината има домати, краставици и чушки. Това ги яде. Мали, ето тук ми се дояде човек. Аз съм и аз съм гладен. Няма майки му. Турат салатата. Сирения от некои кумшия са земале. И са го поръсали малко с олиоте, така те. И като млад брат ми, за тех е важно музика да има. Виж сега това тук каква уредба, че изкара на това на прозорецо. И е само пиение и крътени, они женинги не трябва. За тех само пиение това е важно. Тем женинги не трябва. Онги не трябва. За какво ги е? Онги е много ги е добре, така да ти кажа. Ядене, пиение, музика и спание. На другия ден стават, цигари трябва да има. Ако не, ако свършат цигарите, отват до магазина още две кутии. Купуват, само че този път от по-ефтини, тази карелия синят, нали знаеш, мръсна фона, 5 лея. Без бандерол. 5 лея, купуват 2 кутии за на другия ден за кафето. Стават и останало от бирицата, пият бира с кафе. Нема за да там ядения зарано време не трябва. Лепи сирени, ако има и те това, друго ги не трябва. Ще да пада некои там, ще обръщат ли, ще наваждат ли, знаеш какво да наваждаш? Да наваждаш означава да поливаш. Ще наваждат ли, дръва ли ще му цепат, ще му пренасят ли нещо, иначе ги даде пенсионеро по 20 лева, па ще взема 40 лева. Айде готово, и до обед всичко това се работи, че сам ти кам, това се не работи до вечерта. Това до обед какво си изработил? И се прибират и минават през магазино, ако нямат пари, се пише от тетрадката. Там вереси у село, ако няма вересия, значи тоя магазин ще фалира. Отият и купуват кебабчета от тия най-ефтините. То по селата, нали знаеш, една тарелка има 10 или 15 кебабчета за 10 лева. Отият и купуват една тарелка с кебабчета, 1 лев и па 4 бири такива големи. Дволитровки, они са по 2,50. Толко ли е? Колко беше? 2,50. За 10 лева ще купат бира, за 10 лева цигари, за 10 лева кебабчета, нали ти казах, сирения имат и ни не трябва друго, брат. Това е едно ядене. Нищо друго. Ма къде е с път? Ако влезеш да вижте, гледай какво живеят само. Гледай. Имате ли лично отношение? Да. Обичам жените. Обича жените и курвите, ама не ги виждал никоги. Никоги он няма пари за курва. Елена. Удри, Васе, удри. Нема това, има. О, майко. Се прегръщате, ще се целувате или? А, те. Те тия съм ги гледал двамата братя, пред малумните. Пудата е, не са. Братвенце, аз ще бръкнем отдолу по къщината, докъде е моето. Това братската война. Братското деление е най-гадното нещо на света. Бурканието от мазето. Он е по-големия брат. Ще му скине газо. Това братската омраза, брат, е най-зле, кога става въпрос за деление. Там по нашия край майката си е брат. Това да се не делат братя с брат или брат с сестра. Това трепане, антитрепане. Не знам там по вашия край, по Бургас, не е ли така? Така ли? Имаш ли наблюдение? Не знам, аз се разбирам с брат. Абе, за по-големи ора говорим вече, бе. Ти вие са още млади, като ставите на по 50-60 години да се делите. Знаеш какво става тоги? Какво ще делим? Какво наследство? Еми наследството де. То те това, за това става целият проблем. Наследство се дели. Ние нямаме нищо. Е, не имате ни трябва да делите на майка ти и на баща ти апартаменто. Вярно. Е, те това че делите, че има. Та стая за мен, А продаваме апартаменто и половината пари за мен, половината за тебе. Иначе друг вариант няма. Майката си е дал, я ти кажа, това е откачена работа. Братя да се карат, това е голям проблем. И брат с брата. Вадат си очите. Ще я отрежем. О, майко. Много си добър. Малумник. Много си добър. На. Турали му средния пръст в устата, а? Бърдаре, цигани. Майко. На! Айде. И ви пропускам предаванието. Да, така, кажи си го, мамо. Браво на теб. Бабати. Дига ми кръвното и ще патна и няма кой ме дигне. Ей! Ще те умора, ако си отвънка, ще разкъсам мръсник такъв. Дошъл си тук и водиш телевизия, водиш. Кво водиш, бе? Кво водиш, бе? Минал там ще ти спукам главата. Ще ти спукам главата, иначе кръвното дига. Ще припадне, ама ще му спука главата. Маймуната мръс.
Значи човек коги да е болен, какво ще да ама за бой бръже оздравева. Има пукане на глава, ребра, зъби, ще се изваждат, далаци, обиди, ама иначе дали я чу, ще припаднем, болиме всичко. Ама иначе щом го е става за да излагат, за бой веднага скача, погледни я бабат. Она има три бели косама на останали у главата и гледай я, веднага лети на бой. А, българино майката си я бал. Ще да видим нещо друго. Я да видим тия тук, какво ще кажат. О, мамо. О, мамо. Лели. Мани си, отворите мани устата, какво ще ми кажете? Мани, мали, мали. Когато ви не... Он на ушенце му го казвам, он не знае, че с микрофона и записва. Ама вика тихо, чули го? Не, никой го не чу, само цяла България. Просто кажи тук. Господин Пенчев ми пошепна, че вие ухаете на ДНК, дезоксирибонуклеинова киселина. На сперма. Започвало ли ви с убийство? Чекай бе, тия, абе и грозните ли се таралянка? Всеки влак си има пътници. Чакай бе, погледни тия колко са грозни, ти ли се правят секс? Мали, она мирисала на сперма, чули бе човек? Ама он му го каза на ушенце да го не чува никой, само он го записа по микрофона и го излучи на ефир. Тие грозните и отгабе грозните и вие ли се ебете бе, дебаки му? Аз си мислих, че вие карате на... Наръчна. Значи и грозните се ебе. Ау, и они душа носят, верно. Рихте ли му веднъж? Не. Повече от веднъж? Свирки му оправила. Не ви развесели. Кафеварката къде? Попитай тя. Къде ви е кафеварката? Ти не, що питаш мене? Къде е кафеварката? Нямам престал, няма да... Она продава. Кой направил с тази кафеварка? Колко пари струва една кафеварка? Заложия. Ще... Чули бе, кафеварката служила заложната къщата. Колко му... Чакай бе, колко пари мога да вземеш за една кафеварка бе, мамка му? Коя та кафеварка да отидем да вземем тази кафеварка от тази заложна къща? Кой от заложна къща ще вземе кафеварка и ще издаде 20 лева на тази? Она кафеварката струва чисто нова 20 лева, она ще вземе лев и 50. Кво си купи с лев и 50? Даже и газо от туалетна хартия не мога да си купи. Едно от пролог туалетна хартия си купи и си търка газо. Туде бе, туде бе, тия пустиняце, не бе я. Мани. Всичко ударено, тук ударено, тук отгоре ударено, мали. Тук. О, тук е малко бой, скирки и лопати. Накрая ни панака с лопати с скирки. Мали, мали, мали. Мали, она та по-яка от мъжоти. Чичи, гледай го то колко е як, бе. Тъмън колко една кирка, тежи толкова, тежи йон, колко кирка. Само се чуда, те такива. Добре бе, как ги, къде си изпращат Жоро Игнатов, ой да ги снима, откъдето? Чуй, за обувки ги е викнал Жоро Игнатов. Не ги е викнал Жоро Игнатов, те викат Жоро Игнатов. Да, но за да обуща. Сига бе, човек. Тото колко са проси? Това са най-долната прослойка от обществото, къде мога да има къде оди Жоро Игнатов. Това са такива хора, където се казват хлебарки. Живеят от гърба на другите. Те живеят просто за да се живее. Не за нещо друго. Те живеят за да тегнат на тази земя. Те за друго определение нямам за тях. Те тежат просто на земята. Тех дали ги има, дали ги нема, те не допринасят нищо за съществуването на земята, на природата. Дори за самите си тех не заслужават да живеят и не допринасят за нищо. Аз не знам как живеят тия хора. Погледни ги. Това срам. И да викаш Жоро Игнатов. Аз не си го определям. Как съществуват такива хора? Защо съществуват? От какъв зор съществуват? О, майка. Стига толкова с тия джапанки, мапанки, стига да гледахме се на простоти. Ще направим втора серия за Жоро Игнатов. Аз останах потресен, това е невероятно. Ау, на какви неща съм се намесена. Ама я си ги гледам да ти кажа, забавни съм. Стига толкова с тази компилация, ще направим още една, приятели, обещавам и малко по-нанатам. Дайте в коментарите, искате ли, кажете в коментарите, искате ли да направим още една компилация и съгласни ли сте да направим за съдби на кръстопът компилация. Така че, приятели, за днес стига толкова, надявам се да се поразвете. Веселили, както ние се поразсмяхме с тези хлебарки, които Жоро Игнатов е снимал. И какво да ви кажам, да сте ми живи и здрави, абонирайте се за канала, да задаваме 200 000 стотинки, абонирайте се, да благодарим на нашите приятели от Automart. Automart, големи сте, ако ви трябват приятели, хубави, луксозни и не чак толкова луксозни коли, бюджетни, Automart от докарват, всичко правят от Америка и Канада. Така че един лайк тук слагате на видеото и ако наистина ви трябва нещо свързано с коли, обръщате се към нашите приятели от Automart. Отново им благодарим за подкрепата. Отново и благодарим, че ни гледате, приятели. Харесайте видеото, коментирайте видеото, дайте предложения за други видеа и абонирайте се за канала, защото наистина даваме 200 000 стотинки и ще направим още един път нещо такова с тия Жоро Игнатов, но стига толкова, вече писна ми с този Жоро Игнатов. И огладнех от тоя някъде, огледах. Айде, приятели, чао. Айде, дойде да едеме, че то с краставиците сиренето и доматите ми аресада. Ти кажа. Ай, те текна слюнката. Текна ми слюнката, видели. Айде, приятели, чао.